ние на 2 септември пробихме няколко пъти полицейския кордон. Щяхме да влезем вътре в парламента, но ние тръгваме напред. Зад нас идят други уж протестиращи, но тия са шарните знаменца там. Да, България, либералите, твоите приятели, Златки. И съответно... Добре, извинявам се. Така бе, така е. Тези хора седяха зад гърба ни в момента, в който ние тръгнем да изтласваме полицията и те се дърпат назад. И знаете ли какъв коментар имаш тогава? Имаше, Хаджигенов беше зад полицията и сочеше към нас и полицаите спрашаха най-тежките си сили точно срещу нас. Знаете ли какъв коментар имаше на следващия ден в медиите? Само че забравих в кой сайт беше... Излезе един такъв много хубав анализ. Защо протестът не успя? Защото протестът се разграничи от самия себе си. На първа линия бяха представителите на Възраждане, които на няколко пъти пробиха, видя се, че полицията отстъпва по техния напор, които бяха много, които бяха изключително мотивирани, вдъхновени и така нататък. Но по една или друга причина другите партии не подкрепиха автентичния протест на Възраждане. Само че тъй като медиите са купени, излезе изведнъж, че има три партии на протеста, това били Итана, които въобще тогава не съществуваха и нямаше там въобще ни дори на тях не беше там. Другите бяха Идни, те тогава също още ги нямаше. Не бяха нито Идни, нито Мутри вътре, нито горе, нито Пътни стани и така нататък. Демократична България бяха в интересен сън, имаше много да българенци. Но те бяха от този тип хора, които стоят там и се снимат и застават в героична полза. Нали? Заставайки така, показвайки на снимката колко са готини, буквално вижда се, една част от тях изключително сериозно се колебаха дали не се посегнат. Толкова се харесват. Това е много сериозно. Те повечето от тях имат много сериозна връзка сами със себе. Това няма да го живи. Защото са самодостатъчни. Дори са смете, но това са тези хора, разбирате. Те не случайно са най-сериозният идеологически враг, между другото, на нашето общество. Защото тези хора, те са толкова антибългарски настроени за тях, те са най-големите плювачи, колители и омразници на всичко българско. От тях ще намерите винаги редовните хора, които се присмиват, примерно на Йордан от Ден традицията, хвърля на кръста в ледената вода, които се присмиват, примерно на хорото, които се присмиват на народните носи, които се присмиват на несинарството, на всичко българско. Те се присмиват и на самите себе си, те просто изпитват срам, че са българи. Така че, но те ще са ни последната грижа, като си имам от тях. Те ли са българи? Абе, българи са по-лична карта. Аз по-голем си отсигурил. Да, така е. Да. И между другото, те са идеологически враг. Наистина идеологически враг, защото те идейно работят срещу България. Те работят за разграждането на българско национално самосъзнание. Цяло. Те подменят дори езика, не знам дали. Те говорят на свой собствен език, аз съм ви слушал как говорят. Те всяка трета дума там си използва или английска, или някаква по-българена английска дума. Което е отвратително.